Кто от вас драл? Точно за, так, за такива работи. Айде да посвира малко. Той иска да свири папката, зато е дошъл. Не, не, не. Е, той е много слабо, той е много слабо. Не са тупка, нищо, че е здраво. Той е... Той, той е за, направено е за подпиране, за по планините да става, да. Здраво е. Не да го удръж. Не, няма проблем. Виж, къде ти колелото е, да ти забрави за него? Къде е това на колелото? Няма ли? Тука. Е, тука. Е, тука го виждам. Ема не може, те трябва да се затулят подред. Иначе става така. Трябва да е да посвира нещо, тук за това съм излязла, че днеска празник. Не. Що не може? Не де. Защо? Защо? Защото съм го позиционирал там и по-добре да не мърда. Аз какво ще го направя да снимам? Не може сега. Що? Мамо показа ли? Можете. Не. Що не може? Не може. Що? На 1 юни. Иди да си от тогато съпка. А ве, някой къде ти вземи на тебе колелото, те ли си правиш? Не казах! Аз ще взема колелото тогава. Ето аз ще взема тогава колелото. Не. Еми, бачи, ти мислиш, че ти ще взема тази така? А? Бачи, ти мислиш, че ти ще взема тази така? Иди да! И аз искам да ти взема колелото. Няма да това става. Добре, приятна вечер. Чао. Thank you.
Ха-ха-ха.